Първият трансфер за Барселона е завършен, а летният трансферен прозорец още не е отворил. Антони Гордън, състезател от Висшата лига или по-точно от Нюкасъл, е първото попълнение за състава на Ханзи Флик за новият сезон. Човек, който е поливалентен, може да играе отляво, отдясно, в средата. Най-силната му черта е агресивното пресиране, нещо, което е доста добро качество в модерния футбол, нещо, което може да облагодетелства страшно много един отбор. Странното е, че Барса дават страшно много пари за Антони Гордън, имайки в предвид, че финансовото положение не е много добро. Колебаят се дали да привлекат Рашфорд за 30 милиона от Манчестър Юнайтед, защото има такава клауза договорена още миналата година. Също така Жоао Кансело би струвал 10 милиона на каталунците, но те се насочват първо към Антони Гордън, за който ще дадат, забележете, фиксирани 70 милиона, които ще нараснат до 80. Говори се, че Барса имат интерес и към Хулиан Алварес, но не знам как отборът ще навърже толкова много трансфери с такива големи фиксирани трансферни суми, защото знаем, че за Хулиан Алварес по-малко от 100 милиона Атлетико няма да го пусне. Също така, има слухове, че Барса са предложили нещо от рода на 60-70 милиона плюс Феран Торес, но Атлетико се отказа. Феран не иска да ходи в Атлетико Мадрид. Но най-голямата новина е, че Антони Гордън е договорен трансфер за Барселона. Фабрицио Романо го потвърди. Имаме Here we go. Очаква се той да пътува в идните часове и да завърши своят трансфер. Антони Гордън е първият трансфер за Барселона през това лято. Последете за още видеа и новини и напишете в коментарите какво мислите за него.